Представи си, че си на лодка в река. Можеш да се бориш срещу течението или да използваш неговата сила, за да стигнеш по-бързо до целта си. Днес, на 6 юни, настъпва новолуние. Моментът, когато енергията на Луната е най-подходяща за нови начинания. Новолунието означава нова луна и символизира нови възможности и начало. Истинската нова луна се усеща ден след новолуние, когато се появи първият лунен сърп. Затова и евреите, които и до днес съобразяват календара си с луната, започват новия месец Нисан, ден след новолуние. Това е моментът, когато влизаме в енергията на новото начало и е идеално време за поставяне на нови цели. Според квантовата физика, всичко в Вселената е енергия и вибрации. Енергията на новолуние влияе на нашите емоции и подсъзнание, като създава идеалните условия за поставяне на нови цели, както и тяхното начало. Това е идеалният момент да използваме таро картите, за да открием нашата мисия в живота. В моята таро консултация, таро картите са идеален пътеводител към твоето подсъзнание. Те ни помагат да видим какво остава скрито в теб и да разберем твоето истинско призвание. Вместо да се бориш срещу течението, използвай го в своя полза. Когато откриеш своята мисия, ще можеш да поемаш действие в правилната посока и да постигнеш целите си. Запиши се на таро консултация днес и не отлагай мечтите си. Използвай новолунието като твое предимство.